Но. После? Дей. После? Ще пише с купчето. Пише с 6. Осем. 10. 5. 8. 16. 5. Обчитам. Но. Де. 4, 5, 6. 5. Но. 9, 5, 6. 8. 10. 11. 5. Мама, Какво направи Алекс? ко? Висока ли е? Висока. Я кажи преди малко ти откъде падна. От какво падна, Ати? Това. От стола. Да, падна. И какво удари? Главата. Дай ми целувка и ми кажи чао. Алекс, какво си намери там? Количка. Количка. Количка.